Това ден продължава. При мен се стои Цицелков от Обществения съвет към Централната избирателна комисия и госпожа Ваня Нушева, Асоциация Прозрачност без граници. Здравейте. Здравейте. Добре дошли, радвам се да ви видя. Изкушавам се да ви попитам как ви изглежда кампанията до момента. Тя е неформална. От петък всъщност започва същинската предизборна кампания. Днес голямата новина е, че вече знаем името на кандидата за кмет на София от страна на ГЕРБ. И това е Антон Хекимян. Давам ви възможност с едно-две изречения да започнем така разговора. На практика предизборната кампания тече от месеци наред. Ние сме в ситуация, в която влизаме от кампания в кампания. Така че това е обяснимо много по-интензивното участие на кандидатите. Особено възможността да те се възползват максимално от възможността да участват в медийни предавания, преди да са стартирали онези официални правила, да е стартирала официалната кампания, която предполага едни доста по-строги правила за участие, особено в обществените медии. В частните медии това предполага и заплащане на политическото участие. Господин Цицелков. Съгласен съм с всичко, което виждаме напоследък е кампания. Всяко едно движение, изказване на политиците е много премерено. Кампанията най-вече виждаме и по улиците. Тези систичестия се мандати изведнъж развързаха бюджети да мият улици по време на дъжд, както обикновено, маркировки. Тоест такива не много скъпи дейности, но видими, с които, нали, властта се опитва да се задържи където е. Особено по провинцията е много видимо. София не е толкова голям град. Но това, което прави впечатление е действително, че някои кандидати, обявени по-рано, вече много активно агитират и са влезли в кампания, макар и неофициално, докато други сега започват с един много късен старт и предстои да видим каква кампания ще развият. Каква кампания ще развият? Те първо ще видим, наистина е интересно за всички нас да наблюдаваме какъв ще сблъска, дали ще видим дебат между кандидатите. Това също е много любопитно, защото на парламентарната платформа, когато имаме парламентарни избори, вече сякаш дебатите станаха нещо, което не сме виждали много отдавна. Да видим сега за местните избори дали ще има такива нагласи. Васил Терзиев, кандидата на Продължаваме промяната Демократична България, преди минути в нашия ефир тук в студиото оповести, че той е готов да влезе в дебат с другия си основен опонент Антон Хекимян от ГЕРБ. Гледаме като основни опоненти, разбира се, политическите формации, които ги излъчват, затова казвам основен. Но имаме и други. Имаме и Ваня Григорова, имаме Карлос Контрера от ВМРО и така нататък, и така нататък. Така че ще бъде наистина интересно да видим сблъсъка на всеки един от кандидатите, не само от големите политически формации. Сега, изслушване на МВР, ЦИК и ДАНС в Народното събрание за надежността на машинното гласуване, това също предстои да наблюдаваме. Какви са вашите там размисли по отношение на един път надежността в машините, за която активно се говори сега, този софтуер на машините ще трябва да се коригира, за да се така случи за местни избори. Малко по-сложно ще бъде, по различен начин ще изглежда и началния екран. Протокол няма да има, поне до момента. Отново имаме едни принтери. От друга страна обаче имаме и случай на установени солидни парични средства в така общински служител. За Несебър говоря случая, и който също наведе на мисълта какво се случва и как да се минимизират евентуалните опити за манипулация на изборите. Сега всички изследвания, сравнителни изследвания между различните видове избори, показват, че всъщност точно на местно ниво е съсредоточен най-големия натиск върху избирателите да продават своя глас, да бъде упражнявано въздействие върху тях, дори без да заплащат за техния вод, но да гласуват така, както различни икономически, политически, местни фактори на местно ниво имат интерес. Така че обяснимо е това, че се съсредоточава вниманието върху ролята на МВР от една страна, защото всъщност МВР е тази институция, която има най-преки правомощия по това да разследва дали се организират схеми за купуване на гласове. Малко по-сложен е феномен обаче за купуването на гласове и за контролирания вод, защото въздействието върху избирателите не се осъществява само чрез криминални структури. Редица други социални обвързаности на местно ниво са включени, така че картинката е малко по-сложна. Става въпрос за един доста сложен феномен. Когато обаче разглеждаме въпроса за технологиите за гласуване, за начина за отчитане, възниква въпроса, добре ли се справяме.
Ние имаме една неадекватна уредба законодателна. Видяхте, че бяха положени доста усилия за това да бъде компрометирано машинното гласуване. В рамките на предходните избори и предизборната кампания видяхме отново използване, използване на въпросите за това дали е надеждното гласуване в рамките на предизборната кампания. Например, от парламентарната трибуна изнесени някакви данни, показващи, че не работи добре машинното гласуване, че има разминаване между машинно отчетените гласове и хартиените. И това бе използвано като аргумент да бъде отстранена електронната памет на машините. Впоследствие се оказа, че като се провериха точно тези изнесени данни, грешката беше не в машините, а пак в начина, по който е работила конкретна секционна комисия. Спомням си случая с 7 и 47 гласа. Изводът какъв е за вас? Изводът е, че в рамките на предизборна кампания не е удачно този въпрос да бъде включван като тема за дискусия в рамките на парламентарните заседания или в отделни специални комисии, защото те се използват и ще бъдат използвани като инструмент за агитация. Сега, Общественият съвет към Централната избирателна комисия преди няколко месеца с госпожа Цветелина Пенева си говорихме. Призова да се отвори спешно изборното законодателство, за да се върне първо протокола към машината, за да имаме машинно гласуване. И втори път да се промени протокола, т.е. да има движение по отношение на улесняването на начина, по който ще се приключва изборния ден. Сега чета информация от днес, че се създава национално междуведомствено звено, цитирам, което да координира дейността на прокуратура, МВР и ДАНС за ефективно взаимодействие на институциите по време на предизборната кампания в самия изборен ден до официалното обявяване на ЦИК на окончателните резултати от местния вот. Какво мислите, господин Цицелков? Мисля, че за пореден път не адресираме проблемите такива, каквито са реално, а те са слабата нормативна уредба, неизползването на пълния капацитет на тези машини, които сме купили, изключително осложнение протокол, зле, лошо тренираните представители на партиите. Това са реално проблемите, които имаме, тези, които водят до недоверие и до проблеми в изборите, които водят до разминаване. Практиката показва, че всъщност хората грешат, а не машините. И докато ние сега отново влизаме наистина в предизборен период и в момента отново почваме да създаваме комисии, които поставят като своя номинална цел да върнат доверието в тези машини, но реално те ще направят точно обратното. Сега всичките тези фалшиви новини, които сме изслушали, отново някой ще ги изкаже. Проблемът е, че в тази комисия, която създадоха за сигурността на машини парламентарна, тя отново е излъчена на квотен принцип от парламентарно представените партии. Тези, които гласуваха закона, тези, които администрират изборите, сега създава една комисия, а известно в България, че нещо, ако не искаме да се свърши нещо, правим комисия за него. Просто за да така да тупкаме топката, да минава време. Изводът ви е тежко песимистично на това, което разказвате до момента. Да, аз се притеснявам, че просто има една оговорка в момента между политическите партии да не се пипа изборния кодекс. Ето няма и време, според мен. Вече не, именно. Сега ще ховам с този объркан кодекс, ще се наистина трудоемки избори за администрацията и вместо да се фокусираме как да ги улесним тези хора, чрез някакви административни решения, чрез методически указания, които са в правомощието на ЦИК, да се изчистят протоколи, да създадат някакви преброителни центрове. Общо се намери там, къде са проблемите, за да може по-лесно да се процесират тези гласове. Ние се занимаваме с една комисия, която е силно политизирана. В нея не, може би едно-две лица могат да претендират за експертност по темата. Другите са си политически лица и то такива, които са си позволявали да казват, че изборите са откраднати някои от тях. Те в момента са в част от тази комисия, без обаче да извадят доказателства. Ние като общество сме станали твърде толерантни да позволяваме на тези 240 човек, които сме избрали за депутати, които имат своите професии, експертиза в някакви сфери, шоу-бизнес, медицина или каквото и да е било, но ние им позволяваме те да правят едни комисии да решават всякакви аспекти от живота ни. Какво е телесна повреда? Какво е сигурно гласуване? Не е редно. На финала на нашия разговор, госпожо Нушева, какво може да се случи, да се направи, не да се случи, да се направи в рамките на този един месец предизборна кампания, в която някак страстите да се уталожат и да преминем сравнително безболезнено през изборния ден и начинът, по който ще се
сумират и оповестят резултатите след това? На първо място институциите да действат своевременно и ефективно. Ние видяхме, че Централната избирателна комисия обяви преди няколко дни обществената поръчка за изграждане на софтуера. Тогава, когато се предприемат действия в последния момент, това поставя редица въпроси. Ще се справят ли, как ли ще се справят със своите задължения, какъв ще е резултата. И на второ място, но не по значение, доброто обучение на секционните избирателни комисии. Там е слабото звено в нашия изборен процес, ако гледаме въпроса, свързан с организацията на изборите. А иначе по отношение на купуването на гласове и на контролирания вод, МВР е тази институция, която трябва да предприеме своевременни мерки. Това междуведомствено звено ще помогне ли? Между другото, междуведомствено звено почти винаги е съществувало. Само на последните избори не, нямаше. Не е нещо ново, казвате. Не е нещо ново. Зависи как работи МВР, ДАНС, как работят по разследване на онези предпоставки за това да се оказва икономически натиск, въздействие върху избирателите. Финални думи, господин Цицелков, и от вас. Ами, смятам, че има достатъчно време да се проведе едно много добро обучение на гласоподавателите. Тоест да ми се изясни, защото в България... На гласоподавателите. Да. Как се го представяте това? Ами, смятам, че това обучение? Отговорност... То не смятам, си го пише в закона, това е отговорност на всички партии. Имате предвид машините по места, клипове, както сме го отразявали до момента. Включително и чрез видеоклипове, които показваме обучение за гласоподаватели. Да им се обясни, защото са доста неясни. Това не е ново. Но тези бюлетини, които сега имаме образеца от СИК, те са доста неясни. Кой е кмет, общински, кметски. Наистина трябва на хората да се обясни за какво гласуват, колко е важен гласа им и да ги призовем да гласуват, да не ги плашиме с всякакви технологии, махарти. Гласувайте масово, изберете своя представител и оставете администрацията да свърши работата. Благодаря ви много за това гостуване. Ще видим как ще протече, отново казвам, и кампанията. Много е интересно, става и доста напрегнато и динамично. Да видим какви проблеми ще излязат на повърхността от този вод и може би след това вече си мисля аз, че ще е необходимо някакво по-широко обсъждане за това как да се променя изборното законодателство. Така е, това трябва да се прави след избори в спокойна обстановка с широка дискусия, ангажираща всички експерти, политически партии и наблюдатели. Благодаря ви много. Подкрепим. Благодаря ви много. Уважаеми